Нови изменения и допълнения на наредба номер 22 за рекламната информационна дейност на територията на община Казанлък вече са в сила. За новите промени ни сподели повече Даниела Колева, началник отдел икономика по управление на собствеността в община Казанлък. Променени са два отдела, които преди това са осъществявали контрол и са издавали разрешителните за рекламата. От звено технически инвестиционен контрол в момента е отдел и колегите само технически инвестиционен контрол е отделът, който в момента ще се занимава с издаването на разрешения за в смисъл от подадените заявления, а пък колегите в моят отдел те ще бъдат хората, които ще проверяват и ще обработват самите издаване на разрешения. Отделът преди, в смисъл, беше дирекция и затова се наложи в момента да го променим на отдел по икономика управление на собствеността. Другата промяна, която сме направили, в наредбата имаше член, който посочва разлепването на афиши, раздаване на диплянки, бланки, афиши, но нямаше сума, която да бъде таксувана за този вид дейност. И това в момента сме направили, като от 1 до 20 броя, в зависимост от зоната, сме сложили цена. В Първа градска това са от 1 до 20 броя 20 лева, от 20 до 50 броя са 50 лева, съответно във втора и в трета зона сумите са наполовина. От 20 на 10 и от 50 на 30. Другата промяна, която правим, е в приложение номер 7. Там цените на самите реклами са доста ниски, тъй като аз ви казах, че от 10 години, както са приети, не са променяни. Общо взето в първа градска част, в първа зона, цената се променя от 6 на 12 лева. Така като казваме от 6 на 12, звучи малко фрапантно, защото е двойно увеличението, но предвид размера на табелите, които масово се използват от търговските обекти, цената на месец до сега беше около 4-5 лева, сега ще стане от 8 до 10. Променя се също и срока за плащане, който е за 6 месеца и за една година, а при заплащането имаше отстъпки. При плащане на 6 месеца до сега отстъпката беше 10%, сега ще бъде намалена на 5%. При заплащане на една година отстъпката беше 20%, а сега ще бъде 10%, споделя още Даниела Колева и допълни, че почти никой не плаща от месец за месец. Всички желаят да заплатят за едногодишна реклама, която е пред търговския обект.